Изкуството да живееш е най-голямата доброволческа организация в света с дейност в 157 държави, докоснала със социалните си проекти и животите на над половин милиард души, преподаваща най-ефективните и забавни програми с техники за справяне с ума, отрицателните емоции и стреса и постигане на вътрешно щастие и удовлетворение в живота. Основана от един от най-признатите хуманитарни дейци и духовни лидери на нашето време, посланика на мира, Гурудев Шри Рави Шанкар. Гурудев Шуба от Амстердам пита в Инстаграм: какво е успехът според теб? Кога човек може да каже, че е успял в живота? Вижте, успехът не е нещо крайно, което постигаш един ден. Успехът се развива през целия живот. Не е ли така? За мен всеки ден, който си щастлив, е успешен ден. Разбираш ли какво казвам? Дните, в които имаш нестихваща усмивка на лицето, може да го обявиш за успешен ден. Деня, в който си имал пълна увереност и ти не се страхуваш от нищо, тогава си успешен. Пунам в Инстаграм пита: работя упорито, но въпреки това нямам успех. А хора, които започнаха с мен и са много напред, не им завиждам, но се притеснявам за себе си. Моля за помощ. Слушай, притеснението просто означава, че не осъзнаваш своя потенциал. Ти си толкова повече от предизвикателствата, пред които се изправиш. Просто трябва да си спомниш това. Аз съм много по-голям, много по-силен от предизвикателствата, пред които съм изправен. С това нещо в ума, ти просто можеш да преминеш през всичко и ще се чувстваш толкова силен и ще откриеш успеха. Снеха пита: успехът изглежда като комбинация от късмет и упорита работа. Какъв процент от успеха е късмета и как да го подобря? Така. Късметът е дар. Не е нещо, което печелиш. Но въпреки това, има нещо, което можеш да направиш, за да имаш повече късмет в живота. И това е да служиш на хората с чисто сърце. Медитацията също подобрява твоя късмет. Можеш да го видиш. Ако си обещаеш да медитираш определен брой дни и ще видиш, че твоята енергия става толкова положителна, а положителната енергия със сигурност привлича повече късмет. Бхарат пита: има ли пряк път към успеха или по-къс път? Късият път към успеха ще скъси твоя успех също. Помни това. Знаеш ли, може би си виждал хора, които искат да станат богати много бързо, след това са паднали бързо. Забелязали сте, в историята е пълна с такива събития. Когато искаш да направиш бързо пари, и си направил, но след това си се сринал също толкова бързо. По-добре да си стабилен и да се издигнеш постепенно. Уша Шри пита: какво образование ще подсигури, че моите деца са успешни като пораснат? Какво мога да направя аз да подсигуря това? Човешките ценности. Научи ги на човешки ценности. Внедри в тях характер, или по-скоро подхранвай прекрасния характер, с който са надарени. Всяко дете идва на тази планета с много хубав характер. Някъде го изпускаме заради липса на подходящо оформяне, както правилно образование, обучение. Това е необходим. Характерът им. Одиша от Кембридж университета пита и много други студенти от цял свят питат: как мога да реша коя е подходяща кариера за мен? Чувствам се несигурен за бъдещето. Слушай, първо, когато си студент, това е времето за теб да бъдеш мултиталантлив. Да предположим, че избереш една кариера. Да речем, че избереш
да бъдеш инженер или бизнесмен. Докато пораснеш, самите кариери се променят, ценностите им се променят. Преди време, кариерата на доктор беше много процъфтяваща. Хората я избираха, но след това, по-късно, много доктори има днес, които са безработни. Така че трябва да вярваш в много талантливия аспект на това. И също бъди готов да правиш всичко. Трябва да имаш много пера в шапката. Ако една кариера не действа, трябва да можеш да направиш нещо друго. Увереността е тайната на кариерата. Ако имаш увереност, можеш да бъдеш успешен в която и да е кариера, която избереш. И можеш да имаш тази увереност чрез медитация. Кирта Пател от едно от училищата на изкуство да живееш Мумбай пита: ако има разлика в мнението на родителите и на нас относно пътеката на кариерата, какво трябва да изпълним, тяхната мечта или нашата мечта? Виж, ако мечтата на твоите родители не е твърде неудобна за теб, може да я избереш, но ако откриеш, че тя е напълно неприемлива за теб, несъответствие и казваш, че това, което твоите родители искат, ти не можеш въобще да го направиш, тогава може да намериш нещо по-добро. Обикновено ти искаш да избереш по-лесното. Това е тенденцията. Но това, което казват родителите, искат малко повече упорита работа от теб. Ако бягаш от упоритата работа, казвам ти, няма да бъдеш успешен в каквото и да предприемеш, защото ти ще бъдеш като един търкалящ се камък. Но ако става въпрос за твоя вкус или просто защото нямаш насоченост към това или отношение към това, тогава избери това, което наистина искаш. Харш пита в този смисъл: какво те накара теб да избереш тази кариерна пътека и как убеди своите родители и семейство? Това е дълга история и е много интересна история. И някой друг път ще ти я разкажа. Всъщност, аз не избрах да бъда гуру. Аз съм гуру по случайност. Просто се случи. Но си помислих да предположим, че не съм гур, какво ще правя? Мога да правя много неща. Мога да бъда добър готвач, мога да бъда да се грижат хората, мога да бъда човек на изкуството, мога да свиря, мога да правя много неща. Така че ние трябва винаги да имаме много опции, като израстваме. Тогава ти няма да се притесняваш за своята кариера. Кариерата е да печелиш пари и някакъв статут да имаш в обществото. Не е ли така? За какво искаш кариера да имаш? За да служим на обществото или за да печелиш пари от това? Но тогава може да имаш много опции. И ти имаш много опции. Но готов ли си да вземеш всяка една от тези опции? Тук трябва да бъдем гъвкави. Мултиталантливото развитие е думата. Ти трябва да имаш много таланти и трябва... Разбираш ме какво имам предвид, нали? Да се развиеш, да си сръчен в различни таланти. Белиса от Португалия пита: направих моята страст, моя работа, но сега тя не ми се отплаща. Какво човек трябва да избере? Любимата си професия или добре платена работа? Ако финансите са голяма грижа за теб, по-добре избери добре платената работа. Твоята страст, така ли не, че можеш да я правиш в свободно си време? Меха от Далас пита: постигнала съм безстрастност в корпоративния живот, не работя с някакви награди, шефовете обаче не оценяват моята безстрастност. Как мога да балансирам духовното израстване и кариерата?
Безстрастност не означава да нямаш интерес. Безстрастността не е да нямаш интерес. Това е просто да не си привързан към резултата от действията си. В този смисъл ти ще имаш много ентусиазъм, ако си на духовната пътека. Дори да даваш 15, 20, 30 минути на ден за духовно знание или медитация, или слушайки мъдрост, ти никога няма да ти липсва ентусиазъма. И дори най-незначителната работа, която правиш, там ще откриваш себе си с бълбукащ ентусиазъм. Това е тайната на мъдростта, на медитацията. Ако това видео ти е било полезно, натисни палец нагоре, за да покажеш, че ти е харесало. Също ще се радваме, ако ни оставиш няколко думи в коментарите. И за да не пропуснеш нито едно наше видео, абонирай се за канала на Изкуството да живееш. Не забравяй да натиснеш камбанката, да избереш първата опция, за да си сигурен, че ще получаваш нотификация, като качим ново видео. Кликни в дясно, за да гледаш друго страхотно, препоръчано от нас видео. И най-важното, посещавай уебсайта ни, за да се информираш за курсовете и семинарите на Изкуството да живееш, където можеш да научиш практични дихателни техники и медитация, за да се справяш ефективно с стреса, ума, отрицателните емоции и да се чувстваш щастлив.